Здравейте хора! Днеска ще играем Clash Royale. И аз съм с моя добър приятел Венцето Про. И така... Венцето БГ. И започваме. Скоро ще правим чест анбоксинг. Много скоро. И така... Много скоро. Много бавно зарежда, това е много гадно. Чак през това време може да гледам клипчета пъти в YouTube. И така, виждате, че скоро ще има чест анбоксинг. И така, виждате кои карти имам. Аз съм четвърта арена. Ще изпробваме, в този епизод ще изпробваме голямата пека на мястото на Гоблин Барел. И така. Започваме с един quick матч, за да не паднем на батъл. Защото ще губя купи и това е важно. Ай, ще гледам. И така, започваме. Да видим срещу кой ще се изправим. Мале, то ако има легендарка. Ще има едва ли. Едва ли ще има легендарка. Пеката е доста корава. Наистина. Изглежда се като танк. Съжалявам, че бъгва наистина. Сега ще се оправи. Много съжалявам, че... Победихте. Още първата победа. Бейте в моето. Победихте. И толкова бързо победихме, направо не мога да повярвам. Не можахме да изпробваме даже и пеката. Направо толкова бързо, извинявам се за бъговете, но какво да се прави? Оправя се. Виждате колко бързо победихме и сега... Ай, човек още съвсем малко страх. Какво да играем? Аз ще още един quick матч. Да видим дали ще може да пуснем пеката. И така. Това бавно зареждане направо много ме изнервя. Legendary арена. Не може да се падне някакъв хубав чест. Ако имаш място за чест. Да, но нямам място, това е жалко. Пускам един уич и той ме напада с Валкерия, Иксбол, Инферно Тауър и Линия Хорд. Ти, човек, си коя арена си? Ти си трета арена, а не четвърта арена си. Да, четвърта арена е. И така, той пусна мускетарката, ще пусна Бейби Дракон, да уби Бомб Тауъра. И така имаме на разположение Барбериан Хът и Кенан, той вече се изхъби. И сега ще пуснем пеката да изпробваме, но иска 7 елексир. Трябва да ми се падне някаква карта, например Фриз, още нямам. Нямаме легендарки, това е изобщо не ме удовлетворява. Защо не ми помага, че нямам легендарки? Пеката е доста корава. Тя е направо танк, тя е направо мачка всички. Голямата пека. И така спечелихме. Не, спечелихме първата кола, убихме я. Пеката е доста корава, наистина. Айде, убиете улица мърс. И така пускаме един принц. Пусна Валкерия, но тя ще умре. Теслата, която е първи левел и ще умре. И така, пускаме скелетон сами, все пак да изхъбят малко демидж, дали ще стигнат. Добре, не е умен ход да пуска пеката, но тя ще умре. Това е лошо. Пускам Бейби Дракон и арчерите. Дали ще успеем да победим или не? Няма да успеем да победим. Сега ще пустим голямата пека, за да... Огромната пека. И сега е моментът за пеката да атакува, но не можа да удари дори един път. И така Томстоун ще умре,
Бъбнефата ще умре и пускаме един принц. Който нищо няма да прави. Да знаеш. Няма. И пускам тук скелетон сами. Уби. И така ще трябва да убием валкерията и то бързо, защото може да загубим битката и това е много зле. Моят приятел се прибира, за това и аз се прибирам. И като победим, ще продължа клипа утре. Ще продължим да правим клипове с моя приятел. Дали ще победим? Искам пеката. Скелетон карни. Ще убия пеката. Лошо. Оу, тя ме напада много зле. Бих дракон. Да убием миния хората. Бързо. Не бомбервай. Искаме миния хорт. И никой не победи. Равни бяхме. И това беше от мен. Аз съм Вали БГ. Абонирайте се за мен и не забравяйте да влезете в клана. Чао!